И така, за първи път след щастливата развръзка са разменените бебета в болница Шейново. Севда Димитрова, така се казва една от майките. Севда говори само пред Нова телевизия и Глория Николова. Какво е чувството да прегърнеш детето си 5 месеца след раждането му? Вижте. До мен са Севда и Войчо и по тяхно желание. Няма да казваме къде се намираме в момента. Без точна локация те искат да дадат своето последно телевизионно интервю след размяната на бебетата. Първо се обръщам към Севда, която вече 23 дни живее с биологичното си дете. Можете ли да ни разкажете момента, в който видяхте детето си на 13 януари? Бях объркана по принцип този ден, да го кажа, но този ден, смисъл, не ни беше лесен. Нищо не усещах, просто аз имах само болка. Това е, аз нищо не можех да усещам. Беше много разочарован. Аз не можах даже и въздух да си поема, бях влезнала в тераста да си поема въздух, нали? В този момент нищо не можах да почувствам, наистина. Единствено болка. Болка, да, болка и това беше. Не, беше по-голяма болка, отколкото всичко друго. В този момент не вместо, нали, както казват, нали, всяка една майка би се радвала да си гушне, нали, своето биологично дете, но аз в този момент все как да кажа, сбогувах се с моето бебе. Можем ли да кажем, че любовта ви е на две места или се опитвате да я насочите там, където трябва да бъде в момента? Опитвам се да я насоча, нали, както вие казвате, там, където трябва да е в момента. Трудно ли е? Да, трудно е. Когато видяхте и другата майка, за първи път се видяхте там, нали така? Да, за първи път се видяхме там. Какво си казахте? Помните ли нещо? Аз им дадох веднага, нали, смисъл, разменихме си бебетата. Те ми казаха, ела да види своето и аз викам, ето ви, нали, вашето. Вероятно в това ето ви вашето се крие много болка. Да. Даже в момента, когато я взеха, нали, от мене, се почувствах много гадно. Те ми казаха, ела да... Защото моята беше в количката и те ми казаха, ела да видиш своето, нали. Аз седех, погледнах я, понеже тя спинкаше, не искахме да я будиме, нали. И те казаха, спокойно, вземи я, нали, на ръце, но, как да го кажа, не можах просто. Най-трудният момент е даването на детето или в момента, в който вече се разделихте, знаейки, че не знаете кога ще го видите? Най-трудният ми момент беше, като се разделихме вече. Вече знам, че тя тръгва, нали, и много беше гадно чувството, много. Всеки ден ли се сещате за този момент? Да, всеки ден не спирам. Човек, нали, като прави нещо, нали, не се сещаш, но като седнеш и се замислиш така и пак постоянно се сещаш. То не може изведнъж да ти мине и да кажеш всичко е свършило. Не. То това ще ни остане болка за цял живот. Един белег. Казва, че времето лекува. Според вас това ще остане за цял живот? Да, за мен ще остане за цял живот. Общувате ли с другата майка? Знаете ли как е сега и другото дете? Да, разбира се, че общуваме, нали. В много добри отношения сме. Постоянно си пращаме снимки, пишеме си също, нали, чуваме се. И така, и като тя вижда, нали, смисъл, Ванеска, като й пращам снимки, тя се разстройва, аз се разстройвам, като тя ми праща снимки и така. Все още го има този момент? Да, все още. Се разстройваме. Искате ли да се видите или по-скоро оставате малко да отмине? Да, оставаме малко да отмине по принцип. Трудно е за всички в тази ситуация? Трудно е, да. Много е трудно. Смятате ли към днешна дата, че взехте правилното решение? Да. Най-правилното решение взехме, понеже, нали, всяко дете си е при биологичните си родители, по принцип. Но, както казвам, нали, всеки един, нали, първи момент е много важен за една майка, като си гушниш бебето, първите дни от началото също, нали. Първите дни много са важни и явно аз за това съм се превързала много към... И ви липсват с вашето дете? Да. Тази липса може ли да бъде запълнена с времето? Може, да.
с времето да кажем. За сега не да кажа, но с времето. Не се знае просто. Войчето е човека, който всъщност вие през цялото време сте до нея, през цялото време и помагате. Вие смятате ли, че взехте правилното решение? Аз смятам, че взехме правилното решение, защото колкото са по-малки бебетата, толкова по-добре е за майките и за самите бебета, за да могат да пораснат при биологичните си майки, а и е по-добре, като са малки, те няма да помнят нищо от това. Колкото повече продължава, нали? Ако бяхме оставили за по-нататъка да ги разменим и бебетата, щяха да станат на година, може би 2, и тогава ще да ни бъде много по-трудно. Това ще остане една травма за нас, в смисъл. Така че ние сме големи хора и разсъждаваме и виждаме нещата как седят. Това не е лесно, нали, човек да се раздели от едно дете, което го е гледал 4 месеца. В медийното пространство напоследък постоянно се говори за парите, за болницата, ще платят ли обезщетение? За парите няма какво да говорим. То не може да се измери с човешката психика, с изпитаното чувство на разделата с едно дете. Всеки мисли, че ние се бориме за парите. Ние не се бориме за парите, но щом е станало това нещо, смятам, че всеки човек като сгреши, примерно и престъпник да бъде, като сгреши, те го вкарат в затвора. И също така смятам, че щом някой е сгрешил, би трябвало да си плати фактически. Мога да дам пример, като гледах по новините, как някакъв работник се е щупил някакво паве от жълтите павета, което не го омаловажавам. Това е историческа ценност, но те за това паве от общината, както гледам, искат да го глобят с 200 000 лева. Тая фирма. Не мога да разбера как едно паве струва 200 000 лева, а един човешки живот не може да бъде оценен на толкова, примерно, за семейството. И мен не ме вълнуваха, нали, смисъл не ме вълнуват тия пари. По принцип с тия пари бих искала да дам нещо за децата ми. Да се изучат, да имат жилище, което е най-важното, нали, да се учат жилище също. Това е. За един по-добър старт след всичко, което преживяхте. Да. Ще се борите ли до край именно за това, което вие казвате, да има последствия и да получите това, което ви се полага? Ние ще се бориме до край, затова имаме адвокат, който да задвижи нещата. Смятам, че той ще постъпи по правилния начин. Той знае най-добре как да процедира нещата. И мисля, че това е решението. Ако не се споразумеят или не знам вече дали са се споразумяли, значи по този начин ще бъде, ще се отиде на съд и ще чакаме. Някой от болницата Севда потърсили ви? Казали, извинили ви се? Потърсили някакъв контакт? Изобщо никой. Нито са се извинили, нито са се обаждали, нито нищо. Изобщо. Това очаквахте ли го? По принцип очаквахме го. Нали, да не се обадят, да не се извинят по принцип, нали, за това нещо. Защото ние преживяхме много по принцип. Но нямаше такова нещо. Това не са обувки да ги смениш и да забравиш, че си сменил обувките. Това са човешки съдби, които се определят в този момент, в който са сбъркали децата, са ги разменили. Те са объркали не само децата, ами са объркали целия живот на семействата. Според мен трябва да си получат заслуженото. Как си го представяте? С оставки, с уволнени служители? С уволнение, в принцип. Тия, които са виновни за това, да бъдат уволнени директно. Иска ми се финала да бъде от вас двамата, с нещо, което искате да предадете и като смисъл към хората, които ви гледат в момента. Искаме да кажем да внимават повече, да вземат мерки да не се случва това на никой друг, защото виждате за докъде стига човек. Това разбива съдби, човешки съдби, не говорим за нещо друго. И вярваме че това ще се случи, ще вземат тези мерки. Също така вярваме и в правосъдието, че ще постъпи правилно, ще вземат правилното решение. Севда, на вас какво ви помага? На мен другото дете помага ли ви? Да. В момента го виждате. Да, много ми помага, да. По принцип, тя ми даде по принцип коража да се изправя на крака.
И аз като е гушна, нали, чувствам, че нали, все едно е тя, разбираш ли. Все едно е тя, гушвам се в нея и на това съм благодарна, че поне си пишеме с другата майка, снимки си изпращаме и това ме успокоява от едната страна, че като гледам, да, че е щастлива, нали, като я гледам как се смее. Ние се радваме за съдбата на другото бебе, че е на по-хубаво място, при по-богати родители и се надяваме някой ден да стане много умно дете, достойно, нали, и да уважава хората, както и ние ще се опитаме да възпитаме нашето бебе, да я направим човек. Надявам се при вас всичко да завърши положително, да можете да, ако не да преживеете, то поне да се научите да живеете за всичко това, което ви се случи. Благодаря ви. Това беше финалът от тук.